Още една пара пристига, да продължава. Я само мино. И още парички пристигат от Камен. За всички на дансинга Кючега да продължава. Да продължава за компанията специално. Яша за всички на дансинга. Още на пара пристига. И така, още поздрави от Иван за малкия Минчо да продължава. Айде, Минчо, яса! И така, още 20 точки от Печо. За Минчо Караколо с Зорната да продължава. И така, моля за малко внимание. Много специални поздрави от Сашо. За фирма СБ, за всички арматуристи Кючега да продължава.